така, според ChatGPT, думата флексита не е широко разпространена в български език, не съм запознат с нея като част от обичайния лексикон. Възможно е да става въпрос за нова или специфична дума, която не е част от общата лексика. Ами да, ние вече си създадохме тази дума, защото флексита са всички хора, които гледаха първият епизод от подкаста FlexCast, тук в YouTube на Samsung България. Флексита са и всички хора, които са наши гости и застават зад историите, които ви разказваме и имате възможност да слушате и да гледате. Флексита сте и всички вие, които сте тук във вторият епизод на FlexCast. И да, има такава дума флексита. Това сме ние. Точка. В нашия FlexCast ви срещаме с интересни, световно успели и мега учудващи българи, които са постигнали много и са променили към по-добро различни сфери, а и цялото ни общество, без това да е спечелило задължително хиляди лайкове в социалните мрежи. Всеки вторник от 10 часа ви представяме нова тема, нови участници и истории, които са актуални, дори нечувани, но винаги супер мотивиращи. Аз съм Алекс, а темата на вторият епизод на FlexCast е на ти с природата. Казано в прав текст, да правим малки стъпки в посока на голяма положителна промяна в живота ни, как да бъдем във форма, да сме по-продуктивни, по-фокусирани, по-устойчиви и като цяло по-щастливи. Как да живеем природосъобразно с мисъл, разум и поглед в бъдещето. За да флекснем сериозно в темата, съм поканила две дами, от които винаги има какво да научим. Кои са те ли? Ще разберем след малко. Здравейте, аз съм Ники Минаш, а това до мен не е шеф Гордън Рамзи. И затова се пригответе да биохакна този епизод. Или ти си шеф Гордън? Аз съм шеф Гордън Рамзи. Ти? Приятно ми е. Лъжиш. Виж по лична карта. Рамзи Гордън? Да. Бихте ли живяли на село или абсурд само в големия град? Аз в големия град. И аз. А защо не е на село? Ами ние сме си от село и сега сме в големия град, така че е показателно. Мисля, съм твърде суетна лично, за да живея само на село. Колко пластмаса имаш по себе си в момента? Нямам никаква представа, най-вероятно доста. Нито една, как пластмаса поменшим. Нямам. Давате ли повече парички за биохрана? Никакви пари за биохрана. Не обичам за руснава храна. Do you know what is пескетарианец? No, I speak English 50. Някой от вас да знае какво е пескетарианство? Не. Не. Нямам си на идея. Това е когато ядеш само единствено риба. Изхвърляш ли си разделно бокуците? Опитваме се. Тя се занимава с изхвърлянето и транспортирането на човекове. Тя е нещо като менеджер отпадъци вкъщи. Заклевам се, че го правя. Рециклира? Да. И ти дори? Да. Ама това е нещо, което е супер нормално и супер често срещано в Западна Европа и в нормалните държави, защото тук още не е навлязло, не е толкова популярно. Това е нещо, което трябва да правим. Успяхме да разсмеем гостите и сега ми е много приятно да приветствам при мен победителят от MasterChef Мария Жекова, жената, която избра Родопите за свой дом. Добре дошла. Добре, и Зорница Жеглова, жената с мисия за по-малко пластмаса около нас, също така и създател на движението Plastic Free Life. Момичета, здравейте! Или да започнем с една много кратичка визитка. Всяка от вас да каже каква е нейната мисия. Например, аз съм Александра. Моята мисия е да споделям всичко, което ми се случва в социалните мрежи, чрез моя опит хората да се получават, какви грешки да правят, да не правят, да си помагаме взаимно, да се вдъхновяваме взаимно. Това е моята мисия. Хубава мисия. На споделяне. Да. Аз съм Мария и ако мога да кажа, че имам мисия, защото понякога малко ми звучи това помпозно, и аз съм малко пресителен човек, но ако имам мисия, то е да покажа, че начинът, по който са живяли хората преди нас, може да се превърне в нещо, от което ние да се научим за живота днес и всъщност да го въплатим в съвремието по начин, по който всъщност двете да си помагат, а не да си пречат. Вярвам, че всеки един съвременен човек има какво да научи от тези преди нас и това старо знание има място в деня ни. Благодаря ти, Мария. Ти, Зори? Мисията ми е просто да се опитвам да предоставя по-лесен достъп до устойчивия начин на живот и всъщност да повишавам доколкото мога осведомеността за това всъщност какво означава да живеем устойчиво и да го правя по-лесно за хората. А всъщност устойчивост или sustainability, тази дума, нашумя доста. Тя се състои от 3 компонента, да кажем, на хората, които като мен доскоро не знаеха. Но първият компонент е опазване на околната среда, втория е икономически растеж и социално развитие. Но сякаш
е много по-сериозно, отколкото се възприема от обществото темата за устойчивостта. Но трябва да се гмурнем по-дълбоко в тази тема и това е нашата мисия днес, да го разнищим, защото носим отговорност за тези, които ще наследят природата ни и земята ни след това, например, моето дете. Зори, ти си учила в Лондон, учила си нещо съвсем различно от това, с което в момента се занимаваш. Модерни медии и си искала да правиш сериали. С теб сме работили, ти си била мой редактор в едно телевизионно предаване. Заминала си за един семестър в Австралия, при коалите, но се връщаш в България. Искам да ми разкажеш и за твоята дипломна работа, която ми звучи много интересна на мене. Тя е анализ на това как боклуците и киселите физиономии на хората влияят на нашето настроение, на емоциите ни. Преживяването ми в Австралия ми е много така близо на сърце, защото там беше първото място, където видях хората наистина да живеят в някакъв синхрон, нали, симбиоза с природата, как се грижат за всичко, как си не позволяват, нали, на чужденците да си изхвърлят фасове, им се карат и си събират всяко едно нещо. Ако имат, нали, изми или нещо опасно в къщите, има специален телефон, на който идва отряд, който, нали, по правилен начин да ги обезвреди. Никаква саморазправа не се позволява. И те учат всъщност с стъпването ми там в университета. Имахме лекция 2 часа, как всъщност ти да се грижиш за природата, а не да те е страх от нея или да й вредиш. И след 6 месеца там някакси успях и аз така да се чувствам добре. Киселите физиономии много ми направиха впечатление, когато се прибрах, защото там всички са супер усмихнати, супер щастливи, поздравяват се и се прибирам първо в Лондон и след това тук и беше тотално... Аз 6 месеца не бях чула клаксон. Някой да свирка, някой да псува. Складна в джунглата. Абсолютно. Тук се чувствах наистина като буквално в джунглата. Всички са супер сърдити и супер мръсно ми се стори. Всъщност дипломния ми филм е фокусиран точно върху това как аз лично, връщайки се супер заредена така позитивно от Австралия, постепенно среща с тези сърдити хора, боклуците навсякъде, започнах и аз да ставам така леко киселка. Да. Просто реших да се опитам да го покажа в филма си. Всъщност беше как едно момиче, главната ми героиня, всеки път като нещо се ядоса или се стресира или попадна на някакъв буклук, получава една чанта. И така до края на филма тя едва ходеше, защото беше пълна с турби, чанти, багажи, да. А пък ти си фотограф. Преди фотографията е обичта към природата при мен. Когато бях дете, си мечтах да стана орнитолог. И най-бързия и близък до мен начин да се доближа до тази своя мечта, всъщност беше да започна да снимам птици, когато бях съвсем, нали, буквално някаква много рана детска възраст, което ме пък доведе до фотографията като цяло. И съответно оттам този професионален избор пък ми даде възможност да запечатвам едни моменти, които всъщност са много ценни. И може би, запечатвайки ги, имайки възможност да ги поглеждам многократно, установих всъщност колко значими са те. И как когато ги запечаташ, може да се връщаш към тях и да ги изучаваш по много по-качествен начин от просто, нали, да си свидетел в един кратък миг. Как се... Това какво? Чакайте, че сега го видях. Това е кисело мляко, мед, пчелен прашец и диви черни боровинки. Това са боровинките. Да, просто изключително близък кадър на това. Също ти по образование си фотограф. Това си завършила? Това съм работила до преди 4 години реално. Всъщност в Норвегия, когато живеех, за кратък период, там всъщност с това се занимавах. Завърших магистратура фотография и работех с един известен период там като фотограф към една медия. Много е интересно това, което ти сега започна да разказваш за много усмихнатите хора в Австралия. Мен пък постоянно усмихнатите хора в Норвегия беше именно нещото, което ме накара да се почувствам в една много странна, неистинска среда. Норвегия се води една много зелена нация. Поне това беше моето впечатление за нея допреди да заживея там.
когато започнах да се занимавам с фотография към тази медия, ми беше възложен един проект. Те имат много интересно отношение към дивата природа. Всичко е като един много прекрасно подреден парк. Имаме толкова вълка, толкова мечки и всяко животно, което е над тази бройка, ние го убиваме, защото то ни пречи. Пречи на туризма, пречи на габарите, пречи на ловджиите, пречи на животновъдите. И в един момент, нали, всичко ни пречи и ние сме много зелени, но всъщност не позволяваме нищо да надскочи над това, което ние сме преценили, че е природно адекватно. Да. Блъсквайки с тази реалност, аз реших, че ще се върна в България. Всъщност това е нещо, което аз често казвам, че така ме върнаха едни овце и един сандвич с кашкавал. Ще направя един репортаж за България, как ние тук се справяме в една абсолютно неподдържана неподдържана дива природа, защото нашата природа е дива наистина. Няма контрол. Да. И намерих едни хора, които отглеждат овце в планината високо, с вълците и мечките и всичкото му там. Направих този репортаж, показах го там и те казаха, да, хубаво, нали, всичко е супер, много интересно, обаче ние, за да го пуснем в нашите медии, той трябва да показва вълка като враг. И аз казвам, окей, нали, смисъл, истината няма да я показваме. Съответно, разочарованието ми беше, нали, на 22 години доста сериозно от това нещо. И по някакъв начин ми се прииска да се върна в истината, която истина беше, да, понякога е джунгла наистина, много си прави, тази джунгла наистина ни прави и нас по-кисели много често, но пък за мен това да знаеш какво ти мисли човека отсреща е малко по-ценно от това всеки да ти се усмихва. Всъщност ти кога започна да готвиш сама за себе си? Когато отидох да живея в планината, защото там, нали, там няма магазин, камо ли пък нещо друго, който, нали, някой да ти изготви или да си поръчаш нещо. Магазина най-близка ми беше на 40 минути в едната посока с кола. Той все още не просто беше. И трябва да станеш изобретателен в храната си. И всъщност там започнах да проявявам интерес към природата, какво може да се консумира от нея, какво можеш да намериш в нея, което ти бъде полезно. Съответно, започнах да готвя без рецепта, защото рецептите много интересно те ограничават в някакви продукти и ти, ако го нямаш този продукт, смисъл, сякаш нямаш нищо. И аз така се чувствам повечето пъти, защото аз не мога да готвя много, но да, интересно това. Просто се отпуснах и си дадох сметка, че освен ако не запалиш храната, тя много трудно, или, нали, не объркаш сол с захара, нали, така, много трудно може да бъде неядлива. Тоест няма нищо страшно. Да ти кажа. Добре, може би има ситуации с много голям талант в това. Моменти, в който се храня много здравословно и почва смесвам екстракт от рукола с спанак, с ленено семе, накрая бъркам хора, каквото да сложа, се сиво излиза накрая, толкова невкусно изглеждаше, така че... Беше ли невкусно, наистина, или само изглеждаше? Не беше вкусно. Аз по принцип готвя понякога, даже се опитах да го скрия този факт от вас, но просто сега така разговора го подлага, ето вижте, готвя. Това е от печката ония ден. Отворих и от парата се изгорих. Не знам ти как остава жива просто. Не мога сега да ти го покажа, но тук съм жигосана от всякъде. Да. Всичко минава през такива перипетии. Значи, Зори, ти готвиш ли? И аз се опитвам да не приближавам много кухнята. Ти знаеш ли, че си ме научила на нещо? Хората не знаят, че имам обща история, но с Зори сме работили заедно, както загатнах преди 2 години. И ти ме научи, понеже си вегетарианка, все още ли си? Да. Ме научи да си правя стейк от карфиол. И защото си говорих, мога сега какво да си изготвя, когато си тръгнем от работа, ти каза, стек от карфиол, горе-долу два стека ми излизат от един карфиол, слагаш си го в тавата, малко доматен сос и това наистина се получи топи асието, което готвя и на сина ми. И той яде карфиол по тая форма заради теб, така че оставя се отпечатък в моето съзнание. Да, толкова хубаво. Супер изненадана съм. Да. С готвенето съм оставя отпечатък. Мария, лошата храна е враг на няколко поколения. Ти си имала твоята лична битка с храната. Можеш ли да ни разкажеш малко повече с цел някой, който в момента се намира в същата ситуация, да намери изход от нея и да го вдъхновим някакси да поеме по-позитивен път? Аз много често казвам, че храната, както е лекарство, така може да е абсолютно отрова. За жалост в такъв свят живеем, в който ни се предлага ежедневно храна, която ни носи не здраве, а обратното. Лично моята история започва много, как да кажа, в едни ранни години, когато
храната, бързата храна те първа навлизаше под някаква форма. Отдавам го на това, че и моите родители и хората от тяхното поколение все още са нямали тези сведения, които ние имаме днес. Все пак при нас информацията на един клик разстояние. Тоест, нали, ти много трудно можеш да кажеш, аз не знаех на нещо в днешно време. Да. Вредата от бързата храна в един момент може би не е била осъзната, но на мен лично ми се отрази изключително много и дълги години, буквално може би до преди 5-6 години се борих с това да си върна здравето по някакъв начин. Просто моето тяло не понесе по никой начин добре този тип нови модерни храни. Все пак аз съм израснала с домашно приготвена храна, грижила се за мен баба ми, майка ми, общо взето по начин, по който вярвам е бил правилния. В последствие училище, лавки, какво ли не, всички тези пакетирани храни и на 17 години ти се чувстваш без самочувствие. Това ти пречи на комуникацията с хората. Абсолютно, затворих на собственото тяло. Да. В един момент. Отделно, че чисто и здравето ти куца. Нали, ако кажем, че психиката куца и тя, но в един момент и здравето започва да се явява като проблем. И за мен това беше много дълга битка. Преди да осъзная, че има едно единствено правило, поне за мен. Какво е то? Това е интересно. Аз мисля, че правилото е в простата храна, която е близо до природата и колкото може по-малко човека да се намесва в нея, толкова по-добре и толкова по-здрави ще бъдем. Мисля, че това е супер, което казваш. Аз пък мога да кажа от моя опит. Ако правиш малки промени и това ти позволява наистина да забелязваш как малката промяна реагира на тялото ти, какъв резултат дава, хубав ли е, негативен ли е, връщаме тогава и може да правиш корекции. Как може да разберете, поне това е моят начин да разбирам кога не обработвам правилно една храна, когато кожата на веждата ви се допре до тази на клепача, когато се будите сутрин и сте така през целия ден. Най-полезното хранене, ако можем да му дадем някакъв очерк, е храненето според сезона и според географската ширина. Което включва, според мен, всички хранителни групи по един или друг начин. За месото, само отварям аз една скоба, че аз 10 години вече имам за гърба си, в които не ям месо, но това има съвсем етична причина, по никой начин не съм си го доказала здравословно или устойчиво, че е правилното. Има етичен уклон. Но нещо, което примерно за мен много интересно се случи, след като се живях в планината, видях там хората от какво се препитават. И до ден днешен всъщност животновъдството е важна част от живота в планината. И ако според мен не е толкова да изключим месото, по-скоро да се ориентираме към онези производители, към онези хора, които всъщност това е първо техния поминък, те благодарение на това съществуват, отглеждат животните по начин, по който е етичен спрямо тях, защото животните в планината са свободни, което има значение и за качеството на храната ни, и за всичко. Просто мисля, че по-скоро трябва да сменим фокуса. Не толкова, защото кардинално, че няма да спрат хора да дадат месо, според мен няма и нужда. Но въпросът е, че ако се ориентираме към по-правилно отгледаното животно и съответно добитото месо, това ще бъде една гигантска крачка напред за хората. Той проблема като цяло идва от масовото производство. Да, абсолютно. То не е било, както казваш, то на всичко е от масовото производство иде проблема. Зори, ти можеш да кажеш нещо повече за това как разхищаваме храната и какво отражение има това също от екологична гледна точка. Например, хотелите. Всички сме били много инклюзив и знаем какво се случва там. Например, брат ми, имам по-малък брат, той сега беше в Америка на бригада лятото. Работеше в хотел. И ми каза, како на блок масата големи порции, всякакви разнообразие, всякакво. След като приключи в 11 часа, например, закуската или обяда, прибираме цялата храна в помещението отзад, казват ни на персонала, който иска да яде, каквото е останало, и другото се изхвърля. И аз го питах, добре, не се ли дава на бездомни хора или по някакъв начин тази храна се използва? Така има примерно цяла огромна купа с макарони, никой дори от персонала не боднахме от нея и директно се хвърля това нещо. Обаче там имало закон, това супер странно му прозвуча, имало закон в Америка, че не може да дадеш храната на някой бездомник или на животно, защото ако се случи нещо с този човек, който е ял тая храна, те пък там се съдят на поразия, знаете, и ще осъдят хотела за това, че е предоставил някаква опасна храна и ето по този начин
гладните хора стават гладни, храната се хвърля, голямо разхищение. Как това да се промени според тебе? Има ли начин? То как се отнасяме към храната, според мен е свързвано с това как се отнасяме и към вещите си, изобщо към начин на живот и изисква малко, пак не да влизаме в крайности, но малко по-минималистично, нали, мислене и не като влезем в магазина гладни, нали, да си купиме всичко, което видим, да, и то после, нали, да го изхвърлим, защото не сме имали време, нали, да си го сготвим, да си го направим. Ако аз лично и с моя приятел вкъщи просто си пазаруваме и си готвим ден за ден. Купуваме си знаем какво ни се хапва, правим си го, остава, нали, всеки си носи за обяд на следващия ден. Общо взето по този начин процедираме и така хем се опитваме, нали, сезонно, където можем, нали, да си пазаруваме, да използваме такива продукти. Хем почти не изхвърляме, което обаче се бие доста с, примерно, моите родители, които обичат така хладилника да е пълен, да има и много често се изхвърля. Да се развалят после доматите и краставиците, да ги изхвърлим, утре да купим нови. Да, купува се така на поразия, да има, да е пълно, да не сме гладни, защото те пък излизат от това, че те не са имали. Да, много интересен културен момент. Съвсем другото мислене, ние не сме имали достъп до такъв тип продукти или такова количество и сега като видим нещо ново, трябва да се заради. Така че според мен просто е до това да се запитаме нужно ли ни е, трябва ли ни. Но искам да вмъкна, че е важно всеки да си прецени какво го мотивира. Аз не съм толкова мотивирана от храната, например, както е Мария. Аз обичам, примерно, да знам, че козметиката и нещата, които използвам в ежедневието ми, не са тествани върху животни, където може да нямат, да са с по-натурален състав, ако може да са българско производство, нали, страхотно, за да завъртим колелото, нали, да няма пластмасови опаковки. И с тези неща, които използвам, нали, и всеки използва ежедневно, като паста за зъби, гримове, препарати за пране, за почистване, съм се опитала тези неща да си ги избирам и да си проучвам, така че да знам за мене, да отговарят на моите ценности, аз да съм спокойна. Аз лично съм малко скарана с яденето, което ям като се сетя, че трябва, нали, не мога да го имплементирам по този начин. Нали, има хора, които се интересуват, нали, от, както каза Мария, като влезе да живее second hand мората. Има неща, които всеки човек просто да си прецени за себе си какво му е важно и да се фокусира там. Сестра ми пък тя пътува основно с влакове. Тя избягва от Швейцария, тя живее и с приятели, с влак, с автобус, където може избягва полети. Всичко е въпрос на избор и правейки малки избори в ежедневието си, всъщност стигаме до големи резултати в дългосрочен план. Аз, например, естеството на работата ми е такова, че използвам често телефона си и за това се радвам, че има брандове, големи брандове, като Samsung, които правят стъпки към по-устойчив начин на живот, създават продуктите си по-устойчиво, например, за направата на тези телефони, които са пред вас на масата, Galaxy Z Flip 5 и Galaxy Z Fold 5 са използвани материали като рециклирано стъкло и алуминий, рециклирани пластмаси, произведени от изхвърлени рибарски мрежи, варели за вода и бутилки. Дори хартията, опаковката, в която те пристигат, е направена от 100% рециклиран материал. Зори, кажи за Zero Waste магазините. Какво представляват и за първ път в Лондон ли ги видя? Не съм сигурна точно къде видях за първи път Zero Waste магазин. По-скоро в Лондон се запознах с концепцията, че за тестването върху животни видях тези чантите на два бранда, които казват, нали, Forever Against Animal Testing, и се замислих, чакай сега, какво е това? Кой е тества, нали, върху животни? И започнах, нали, да проучвам и оттам всъщност достигнах, нали, до информацията как тези ежедневни неща, които използваме, ни вредят на животните. И оттам, може би, достигнах и до това как мога да си ги набавям и до този тип магазини. Мисля, че Zero Waste магазина е още по-скоро и ново, и някакси старо. Даже точно. Сме свикнали, нали, знаем да си пазаруваме, нали, насипно, ядки и такива неща. Сега за козметика и за препарати навлиза като някаква нова концепция. За мен лично ще е нещо, което малко по-трудно ще стане масово, защото не всеки е готов и би отделил времето да си носи сам, нали, бутилките, да си отделил времето да отиде специално до този магазин.
Но започват доста повече иновации от това да се произвеждат продукти, които са без водата. Кажем, имаш препарата, който е на прах и ти сам си го разтваряш във вода. И това спестява... За да спестим вода. Спестяваш опаковката, спестяваш водата, спестяваш емисии от транспорта, защото един камион колко големи туби препарат ще с вода разтворени ще събере и колко малки пакетчета с шенца. И тази посока много повече ми харесва, защото е много по-лесно достъпно за повечето хора просто да си го правят сами вкъщи, отколкото да ги ангажираш да ходят някъде специално от такъв магазин да си наливат. Разкажи малко повече за Plastic Free Life. Какво правите? Колко човека сте? Сама ли го движиш това нещо? Всичко на твоите плещи ли? Човек-оркестър, да. Човек-оркестър. Общо взето имам две девойки, които ми помагат с day-to-day нещата, но като цяло, да, Plastic Free Life се роди с... Просто на мене ми липсваше такова пространство, където да мога да знам, че влизам и всичко е проверено и знам, че не е тествано върху животни, няма съставки от животински произход и че не е greenwashing по някакъв начин, че се произвеждат в Европа, че се плаща справедливо, нали, на хората, които ги произвеждат тези продукти. И мен лично много ме натоварваше това, че трябва, нали, аз да си проверявам всяко едно нещо, да си ги пазарувам от 5 различни места и си представям хората, които не се интересуват в толкова голям детайл за продукция, дали биха го правили. Исках просто да има едно място, където да има и да покрива всичко от към... Помпичките от пластмаса ли са? Помпичките са от пластмаса, да. Са за многократна употреба. Имаме добре. Идеята ни измислила си вариант. Там, където има помпичка, да може да се преизползва и хората да си купуват пълнители. Много е сложно, особено в козметиката, да се елиминира пластмасата и обикновено говоря с българските производители и така си партнираме това как може да се промени за в бъдеще, защото и трудно се намират такива опаковки също. Пък дали да е в пластмас, която се произвежда в България и да може да рециклираме тук, или да е в стъкло, което е доста по-тежко, идва, нали, от много по-далече. Нещата никога не са черно-бели. Изисква се комуникация и малко мисъл. Точно комуникация. Важно да се комуникират добрите примери, защото все пак FlexCast е подкаст, който е създаден за да показва добрите примери и да води към по-добро хората, които са доказани в тяхната сфера. Например, мога да дам един пример за отново събитие, което правихме съвместно с Samsung. То беше през пролетта. Те организираха изложба, фотографска изложба. В нея участваха творби не само на професионални фотографи, но и на хора, които просто са създатели на съдържание, както и аз имах мой мастерпис там. Всички пари от продажбата се събраха и се дариха на гората БГ, които тази есен ще посадят 6000 дървета. И важно е, нали, не само да редуцираме вредата, но и да създаваме нов живот. Аз знам, че всеки един човек в живота си трябва да посади дърво. Аз съм посадила борче, май не се брои, защото трябва да е плодородно. Много е интересно как при посаждането на каквото и да е човек трябва да съобрази толкова много неща. И тръгна ми темата за сложно и лесно. И всъщност, че дори да намерим своето просто, то няма нужда да бъде лесно. И търсенето на лесно, според мен, е провалило много неща в света, в който живеем. Дори всички тези неща, за които си говорим тук, като например опаковки, чудеса, нали, всички тези неща, които са измислени модерни, за да ни бъде лесно. Всъщност оттам са тръгнали много проблеми. Улесняването на живота до това буквално да не ти се налага да мислиш за едно или за друго, нали, е плашещо като потребност. И на мен ми се иска, даже ако може да нормализираме това да ни е трудно. Да изисква усилия да постигнеш нещо, да изисква усилия да стигнеш до някакъв извод, нали? Да изисква усилия да отидеш до магазина, да си напълниш опаковките, защото това е по-добре и ти осъзнаваш, че е по-добре да направиш това, а не да направиш друго. Ясно е, че в днешно време хората са изключително натоварени най-вероятно от ежедневието си и им е писнало да се занимават с какво ли не, но тези неща са много важни. Те не са каприз, не са прищявка. Всъщност от тях зависи толкова много от това, което ще оставим, както ти започна на тези след нас. Мария, ти избра да живееш в Родопите.
Обаче налага ти се и в София да идваш чат-пат, живяла си в Осло, в Норвегия. Защо избра да живееш на място, на което съседите ти се броят на пръстите на едната ръка? Тогава, когато го избрах това място, не е било особено логически обосновано решение, по-скоро решение на база вълнения. Неща, които ми се случиха преди, които ми се случваха в онзи момент. А ти не беше ли зависима от някакви неща? Защото аз много ти се кефа на избора и аз бих искала да имам тази смелост да го направя някога. И това ми е една такава мини мечта, която ме е страх даже да си я пожелая истински, защото не знам дали съм готова за нея. Не знам дали съм готова да се лиша от удобствата на големия град, от това да нямам проходимост до пътя ми в всеки един ден, защото ти казваш, че буквално този участък от 3 км. Да, особено. Да, е трудно проходим. Да. И това е страшно, това мен ме плаши. Не съм си мислила за проходимост. Аз съм човек, който като цяло не допуска лоши варианти в главата си. Аз живея малко така, вярвам във вълшебството, вярвам в доброто. Ние в един епизод говорихме за манифеста, точно как човек сам много си пожелава нещата. Много вярвам в вълшебството, много вярвам в доброто, много вярвам в добрите хора, вярвам в добрите развръзки, вярвам в добрите случки и всъщност никога не допускам страхове да изяждат пък това, което може да е доброто като резултат. Да. Съответно, този избор да живея на такова място, аз видях само единствено красотата, видях само единствено хубавите неща, видях по разпадащата се къща като дом, видях я каква може да бъде, каквато всъщност се стана реално с много труд, не беше лесно, но си заслужаваше. Просто смятам, че човек трябва да промени нагласата си към живота, ако иска да сбъдва тези мини мечти. И това е основното, което аз мога да дам като опитност от моя личен опит. Просто нагласата трябва да е за добро. И тогава, дали викаме към себе си или дали просто ние се концентрираме така, че да ги постигаме тези неща, не зная, но те се случват. Зори, ти си по-градски тип. О, да. Определено. Въпреки, че съм си отраснала при баба и дядо на село, така че винаги ми е много близо до сърцето, но аз съм малко така доста раздвоена. Хем обичам удобство на градския живот, обичам да имам възможност да се социализирам веднага сега вечер ми се излиза някъде с приятели. Хем обаче многото хора, тълпите, шума, така доста ми влияе на психиката. Има нещо друго, защото много често ми задават този въпрос, как ти се отразява спокойния живот на село. Истината е, че такова нещо не съществува. Първо, че динамиката създава човека, не мястото, на което живее. Аз не живея по никой начин някакъв, да кажеш, бавен живот на село. Да, те сигурно сте представят дзен, излизаш на топиш на прозорец един час. Да, няма такова нещо. Живота на такова място е от сутрин до вечер първо труд. За мен противопоставянето между градски и селски живот е нещо много странно, което се случва напоследък, като не е нужно да го има. Първо, защото ти, когато си може би шофирането е нещо, което аз лично без автомобила си на това място не мога да съществувам. Аз няма как да багаж, всичкото това нещо, 10 км в планината нагоре, малко трябва магаре да си взема, което пък вече става неетично и то там отива друга тема. Всяко нещо може да извадим, може да извадим негативите, но за мен човек може да има всичко, където и да живее. Даже сутринта това се замислих, гледайки как красиво изгря слънцето над София. Красотата е в очите на гледащия и мира, и спокойствието, и правилните решения, и ти къде си се позиционирал, въпрос на собствената ти нужда, дали имаш повече нужда от едната тишина или от другата, или от един от шум или другия шум, но смятам, че човек може да живее устойчиво и щастливо на абсолютно всяко едно място, защото ти това го носиш вътре в себе си, като разбиране и като потребност. Хората, които живеят примерно около мен, по никой начин нямат и понятие, що е то устойчивост, както много градски хора, примерно, живеят в момента много по-устойчиво, що касае въобще и храна и потреби. Така че пак казвам, всичко тръгва от човека и реалността, която той сам се създава, наистина няма нужда да противопоставяме двете неща. Аз смятам, че ние мислим много еднакво и може би живеем много еднакво, няма значение, че живеем на различни места. Да.
Нашия епизод е посветен и на биохакинга. Ние малко говорихме за тази дума. Мария, ти ако се чувстваш комфортно, може да разясниш малко повече, но начини да биохакнем матрицата, в която сме влезли, например, чрез умните устройства в нашото ежедневие, това може да се случи. Аз, например, си поставям цели и голове в има така наречената Samsung Health функция, задаващи цели да правя по 10 000 крачки на ден, което всъщност не е много като ходене, но телефона ми казва, че само 5-6% от населението, които са на моята възраст, на 29 години, постигат ежедневно 10 000 крачки на ден, което е много малко, т.е. ние не се движим. Това са също варианти за водене на по-устойчив начин на живот чрез устройствата и чрез технологиите. Ти, Зори, какво правиш? Например, следиш ли скрин тайма? Да, крачките не е толкова, въпреки че като съм ходила повече, обичам така да видя. Да. За протокола да го видиш. Добре, момичета, знаете ли какво гледах много скоро сега? Относно сламките. Нали всички спряхме да използваме тези пластмасови сламки, но се оказа, че тези хартияните са с много повече вечни химикали в тях. Съдържат много повече вечни химикали, които не се разграждат. Например, за това как си мислим, че помагаме на природата и правим нещо екосъобразно, всъщност изобщо не е така. Можем да се справим с този проблем, ако използваме най-добрият вариант е сламки от метал или макарони. Не знам ти дали го правиш, това с макарони е супер забавно. Мария, има ли шанс според тебе градския човек, пак това определение на хората, които живеят в големия град, да се хранят с сезонни плодове и зеленчуци? Разбира се, че има. Всъщност градският човек е много по-облагодетелстван от мястото си реално, отколкото примерно съм аз. Защото там, където аз живея, освен ако ти не познаваш някой, който да произвежда примерно прясна храна от един или друг тип, или ти самия не си я отгледаш, шансът ти да се добереш до прясна храна е много минимален реално. Докато градският човек, според мен, в България е много благодетелстван от това, че в големите градове вече има фермерски пазари, производителите, за да реализират продажби, се целят в големите градове, не обратното, не си стоят по места, защото в крайна сметка те това се препитават и съответно за тях е по-логически обосновано те да реализират продукция в големите градове. Така че това, че живееш в град, за мен е просто едно объркване, че ти нямаш достъп до хубава храна, напротив. Табу е това. Да, абсолютно да. Просто трябва човек да се информира, да се прозрови, да разбере кога има фермерски пазари, къде са пазарите около него, които са си ежедневни буквално. Там да поразпита хората мъничко, да си поговори с тях, кой какво произвежда ли нещо. Това е толкова ценно в днешно време, ти да се докоснеш до този, който е произвел храната ти. Не знам дали си даваме сметка колко сме зависими ние от една шепа хора, които са фермери, всъщност земеделци и животновъди. Ще объркам процента, но много малък процент от хората в света реално произвеждат храна. Говоря зеленчуци, плодове, млечни продукти и така нататък. Повечето хора са прекупвачи, друга част са консуматори. И също много голям процент зависят от много малък процент. И за мен те са едни съвременни герои, тези хора, които с това се занимават. И е прекрасно ти да можеш да ги срещнеш. Така че това, че някой живее в град е всъщност... Те са като хората... Хрумна ми нещо много странно като сравнение, но те са като Еделвайс. Срещаш го в планината и не трябва да го пипаш, трябва да се грижиш за него, да го гледаш и да му се радваш. Това са всъщност хората, които се занимават с земеделие и да се молим да не изчезнат. Абсолютно, абсолютно, защото тогава вече ще имаме проблем. Да, тогава вече ще имаме проблем. Може ли един готвач да е в топ форма и да изглежда добре? Това възможно ли е? Ти изглеждаш добре и се чувстваш добре, то ти личи. Да си обърна часовника е възможно и то е възможно наистина чрез храненето. Аз се чувствам по-добре днес и изглеждам по-добре днес, отколкото изглеждам, когато съм била на 18. И примерно хора, които видят мои снимки тогава, в смисъл те не могат да ме познаят, те не могат да го повярват дори, че това съм аз. Собствените ми братовчетки не могат да повярват. Как това не си ти? Да. В смисъл, до толкова е драстично. И това е само единствено следствие на промяна на хранене. Аз не съм си, окей, да, разбира се, живота в планината, чистия въздух, тези неща, но
но не това съм си дава сметка, че е промяната, а всъщност храната. Така че да, със сигурност човек може да върне времето, хранейки се с природна чиста храна и всъщност да се биохакне, ако можем така да го кажем, чрез избори на добра храна за него самия. Без да слагаме клише, че добра храна е една или друга, а по-скоро тази, която наистина е естествена, сезонна, местна, българска по възможност, защото аз също вярвам, че трябва да залагаме на българските производители, за да подкрепяме. Всичките рецепти с авокадо и папая, нали? Но като си дадем сметка колко разстояние са пропътували за да стигнат до нас, точно така. Точно това трябва да ни откаже, а не да ни говорим, че тези продукти много често са и конфликтни в зоните, в които се отглеждат. Авокадото, например. Защото в Южна и реално Централна Америка, където се отглежда, авокадото е култура, която консумира много вода. Изключително много вода, за да расте. И всъщност за да поливат крупните производители на авокадо своите плантации от авокадо, те буквално изразходват цялата вода на дадени региони. И всъщност хората остават без вода за битовите си нужди, за да може всъщност тези плантации от авокадо да бъдат отглеждани. Да, защото това са огромни количества. Ние дори не можем да си представим за какви количества става въпрос. Отделно те го наричат the green gold, защото хората се воюват за авокадо, и за територии, и за насаждане на авокадо и така. Това е много интересна история, Мария. И да, по принцип добър начин за това е да избирам авокадо, което е от Европа, защото в Европа също расте авокадо. И ако се интересуваме от произхода на храната, ни ще бъде, мисля, че е нещо, което е като цяло да се интересувам от произхода на храната, е нещо много важно. И на всичко, което използваме като цяло. Къде идва не само на храната, всяко нещо, което си купуваме и използваме. Трябва да се интересуваме откъде идва и как е произведено. Просто си задаваме въпроси. Да бъдем любопитни малко. То си е за нас крайна сметка това цялото нещо. Съгласна съм. Момичета, вие двете сте вегетарианки, но били ли сте веган? Аз съм била, да. Ти, Зори? Аз съм се опитвала на няколко пъти. Сега за трета поредна година участвам в Veganuary. Това движение всеки месец януари да изключиш млечните продукти, но както споменах, аз съм много скарна с начина на ядене и забравям, че трябва да ям и се сещам понякога за първи път, буквално понякога за първи път се сещам, че трябва да ям в 3-4 след обяд, когато става вече много наложително. И ми се е случило, когато се опитвах активно да съм веган, да съм припадала на няколко пъти и си казах, че не е момента за мен, докато не се научи така да се грижи по-добре за себе си. Всъщност те питах, защото искам да покажа едно видео на едно красиво момиче, Ана Стойкова, която ни изкушава от определено време с веган рецепти. Нека да я видим. Аз съм Ана и съм кулинарен и лайфстайл блогър и мечтател по душа. Щастлива съм, защото животът е прекрасен и всеки ден получаваме нов шанс да стане по-добра версия на себе си от предния ден. От 5 години не съм яла животински продукти. Пътят ми от пескетарианец през вегетарианец до веган изминах, защото се информирах за животновъдната индустрия, как това влияе не само на здравето, животните, а и на околната среда. Просто направих своите проучвания, гледах няколко документални филма. Тези, които упрекват моя избор да се лишат консумацията на животински продукти, по всяка вероятност не разбират за този начин на живот и затова се страхуват от него. Но само този, който не е пробвал, не знае колко е всъщност разнообразен този начин на живот и хранене. Не закусих овесена каша, любимата ми закуска с много семена, като чиквено семе, конопено семе, малко кокосов йогурт и сезонни плодове отгоре. На обяд хапвам салата или будакупа, или така наречените нутрикупи, които са комбинация от свежи сезонни зеленчуци, някакъв вид салата, зеленолистно, зърнени храни, бобови храни и някакъв много вкусен дресинг отгоре, например, любимия ми салов тахан с лимон. За вечеря най-често правя къри. Много обичам да експериментирам с сезонните зеленчуци, добавям, разбира се, бобови за протеин и може би тофу, в комбинация с сварен рис или киноа и, разбира се, ако има свежи сезонна салата. Най-подценяваната супер храна е боба. В българската кухня също се срещат доста постни ястия, които са позабравени, като например най-обикновен боб. Може да се направи с малтак и с чушки, леща, грах, яхньопс, зелен боб и картофи, патладжан, постна сода напитка, тиквеник.
Това е едно от най-любимите ми неща, наистина. И всякакви зеленчукови супи, които се правят без застройка. Последната рецепта, която пробвах и ми хареса, беше бъргър от гъба лъска гриба, която е изключително полезна за мозъка и в момента е в сезон, както и клепчета от квас с димецело брашно. Най-вкусната ми рецепта е любимия на всички от дома чизкейк солен карамел. След пазар всички плодове и зеленчуци, които купувам, се киснат в мивката ми или някъде другаде в големи съдове с сода или оцет или двете заедно, но наскоро разбрах, че е по-добре да се ползват по-отделно, тъй като неутрализират наличието на пестициди в тези храни. Дори да ги закупим от някой мил дядо или усмихната баба на пазара, отново не знаем по какъв начин са гледани. Затова смятам, че един ден трябва сами да се научим да глеждаме храната си. Зареждам тялото си всеки ден, като се храня с разнообразна, балансирана, растителна, минимално обработвана храна, тренирам и отделям време за стречинг, йога, медитация понякога. Телефонът за мен е изключително важна част от деня ми, от работата ми, от живота ми. Неразделна съм с телефона си, тъй като чрез него аз успявам да създавам съдържание, да го споделям с моите последователи, да съм в контакт с тях, да запечатвам моменти от пътешествия, от деня ми, да снимам рецепти и други моменти, които искам да споделя, така че за мен е много важен телефонът. Много ми хареса как назовава. Боб, леща, батат, студена питка. С такъв хъсът. Направо страхотна. Мария, ти я познаваш на живо, Ана. Какви сте впечатленията от нея? Тя остана вярна в предаването да готви само с растителни продукти. Възхищавам се на всеки човек, който отстоява позицията си, дори това да му носи негативи, както примерно на нея и донесе, нали, ние сме си говорили, нали, за жалост, това, за което тя каза, че хората осъждат за избора и така нататък. Аз, примерно, в началото на този свой път, нали, без месо, бях много назидателна. И съм изгубила страшно много хора, според мен, като съмишленици, бидейки назидателна към тях. Според мен трябва да се опитваме всъщност да показваме, нали, както в случая тя го прави много хубаво в това видео, нали, просто ентусиазирано показва, нали, едни неща, които са части от българската ни култура и от всъщност нашата кухня. Да. Защото българина се храни изключително и основно с постна храна. Това свръхконсумиране на месо нон-стоп, в смисъл постоянно, всеки ден. Тя е много богата на протеин. Повечето хора не знаят, че има протеин в боба, в лещата и може си и в граха. Не знам дали някога се интересували, че се продават големи баки с грахов протеин, които повече от спортистите използват. Тези, които не ядат месо и постигат върхови постижения в категориите, в които се състезават, например. Кажи за суперхраните в България. Какви суперхрани имаме ние? Киселото зеле, най-супер храната, която има в България. И като цяло не е само киселото зеле, ферментираните храни. За мен са нещото, което трябва да си върнем вкуса към него, да си върнем културата, да си ги правим, да ги консумираме. Не е нужно да правите бидони с кисело зеле, може да си правите кисело зеле в буркан, в къщи, в кухнята. Може да си правите всякакви такива ферментирали зеленчуци през зимата. Изключително важен източник на полезни бактерии, които поддържат имунитета на тялото. Много е важно, когато консумираме пробиотици, да консумираме и пребиотици, защото иначе фактически не ги храним тези бактерии с нищо. Примерно, когато ядем кисело зеле, може да ядем печена земна ябълка, едното съдържа инолин, другото е пробиотик, реално пребиотик, пробиотик, едното храни другото в стомаха и се получават чудеса. Но наистина прясната храна, която си набавяме от съзнателни производители, които наистина, както и Ана каза, не винаги са сладките баба и дядо на пазара. Да. Аз си пазарувам най-често от млади хора, които са решили да станат земеделци в последствие с грижа към земята и към планетата, защото те имат знанието, което е нужно за да се адаптира земеделието към нуждите днес на земята. Много често хората от по-старите поколения, те имат едни схеми, едни неща, които не са заучили. Те пръскат по схема, те торят по схема. Не всички са така, но много от тях не са така че това е малко клише с бабите и дядовците наистина.
Но пак си се информирала за това, откъде сигурно, ти си потърсила, направила си... Хора, в днешно време тези телефони са нон-стоп в ръцете ни. Да не ги използваме за знание е просто... Аз дори не мога да си го представя. Аз искам да вдигна ръка и да разкажа един пример за моята баба, която живее на 15 км от Благоевград в едно село и наскоро едно младо семейство си купи къщата до баба. Човек се занимава с компютри, IT специалист е, жената има детенце на 8 години и с тяло се занимава с това тя да го обучава вкъщи, но тя е завършила екоземеделие. И понеже баба ми винаги търси компания, се оплаква, че рядко намираме време да я посещаваме, се е сприятелила с тази жена и баба ми миналата седмица ми изпрати от доматите от парника и които толкова гордо отгледала без да ги пръска, защото тази жена я научила как само с сода бикарбонат да предпази зеленчуците си, така че да не ги пръска с нещо вредно, което след това отива отново в тялото ни. Баба беше толкова горда, че тя обаче с голям страх. Вижте как баба ми успяла да преодолее страха си, че как да се довра сега на някаква жена, дето аз тук 40 години си знам как да се пръскам доматите и идва сега тук някаква съседка и ми разправя тук, ще пръскаш по екосъобразно, нали? Но ето, че тя беше супер горда и доволна, защото младите хора съзнанието са дошли до нея, показали са и го и са интегрирали един нов метод, който е по-ефективен и по-готин. Добре. Нещо друго, което всъщност устойчивост в модата, не съм сигурна дали сме успели да го постигнем в световен мащаб. Има примери като брандове, които вярват в тази устойчивост. Например, Стела Маккартни, самата тя била удостоена от крал Чарлз с най-висока степен на ордена на Британската империя за принос в дизайна и устойчивата мода. Стела Маккартни казва, че органичният памук се смята за лукс, момичета, защото едва 1% от памука в момента е органичен. Също така вярва много и в веган кожата. Какво е вашето отношение към веган кожата, ябълковата кожа и ананасовата кожа? Аз като цяло се опитвам, кожата. Предпочитам да е изкуствена, предпочитам да е пластмаса, ако ще да е синтетичен материал пред това да е животинско, особено когато говорим четеш ли етикета? За масово. Да. Като си купуваш дреха, четеш какво? Аз относно пак модата, не мога да кажа, пазарувам си second hand, пазарувам си Супер, от... това ще е следващия ми въпрос, право. Но си пазарувам и от fast fashion брандове. Просто аз си купувам си дрехи, които нося до дупка. Някакъв тип минимализъм прилагам и в начина, по който се обличам. Не толкова да търся най-устойчивия възможен бранд, а по-скоро да е устойчиво за мен и да знам, че мога да го използвам доста дълго време. Аз за Мария мисля, че знам отговора. Тя най-вероятно в отношението си към модата е така, както и към къщата си, да не вреди на природата и да използва естествени материали. Да, между другото, аз именно една мисъл винаги си повтарям, че най-природосъобразният продукт е непроизведения, колкото и да звучи. Но в днешното време там сме го докарали, че идеята е колкото малко произвеждаме каквото и да е било, толкова по-добре реално. Да, и всъщност аз, що касае мода, изцяло съм минала последните 2 години наистина на second hand, изключение на обувки буквално и на обувки. В смисъл, може би да някое друго яке, което е защото при нас планата е малко по-студеничко. Малко модата отива към потребности, не толкова към как изглежда. Но да, наистина за мен дрехите, които са вече произведени, които са абсолютно годни за употреба, наистина трябва да се обърнем малко повече към тях. Защото не всеки може на един клик разстояние е това да видиш какво се случва с дрехите и какъв ужас е бунищата за дрехи. За мен това просто ме плаши, като го видя дори. Така че няма нищо срамно, нищо лошо, нищо, което те компрометира. Всъщност ти да си купуваш прилов мода, да. И за мен това е решението, което съм намерила за облеклото си. Момичета, знаете ли какво е ChatGPT? Аз откровенно не. Изкуственият интелект, това от което нормалните хора се страхуваме, че най-вероятно в някакъв момент ще измести интелектуалния труд на човек и че ще станем ненужни, защото ще може просто един робот с изкуствен интелект да прави всички неща, които правим ние днес. Той ми даде разни предложения, какви въпроси да ви задам. Така че ще направим едно кратко като блиц интервю към всяка една от вас. Ето какво ми каза ChatGPT да попита Мария. Какъв съвет би дала на амбициозните хора, които искат да постигнат успех в твоята област? Да са смели.
То като цяло, да. По принцип това би дава като съвет. Да не се страхува човек, защото докато сме на тази земя няма нищо страшно. Ако можеш да промениш едно нещо в света, какво би било то и защо? Искам хората да са щастливи, защото щастливите хора са добри хора. А кои смяташ, че са най-належащите проблеми, които се нуждаят от внимание днес? Проблема с детското хранене и храненето на децата е нещо изключително важно, което трябва да се адресира, защото те са бъдещето, а ние ги храним с страшни буклуци. Това е последният ти въпрос от чат GPT. Той е доволен от отговорите. Сега, Зори, твой ред е. Зорница Жеглова, основателят на Plastic Free Life, вероятно ще се интересува от широк спектър от теми, свързани с екологичната устойчивост и намаляването на пластмасовите отпадъци в България. Зорница може да сподели това, което е разбрала за повишаване на осведомеността относно вредните ефекти от замърсяването с пластмаса върху околната среда и дивата природа, споделянето на истории, статистика и изследвания относно въздействието на пластмасовото замърсяване може да бъде поучително. Точно като робот. Точно като робот. Този е друг, не е моя. Този е някой друг. Не, като че ли беше така по-прям. По-прям. Овертюра страшно. И вземи функциите. Си отговори на въпроса. Но ние зачеркнахме темата за повишаването на осведомеността с Мария и всъщност това е един от основните проблеми според мен, че за каквото и да си говорим и за храната, за пластмасата, за климатичната криза, всяко едно нещо се свежда от това хората всъщност доколко са запознати и дали са запознати с тези проблеми, за да може да ги адресираме. Първо трябва всъщност да има по-широко осведоменост. Информираност. Зорница може да сподели за инициативи и кампании без пластмаса, в които може всеки да се включи. Браво! Ето тук много ме спечели. Аз бих казал, че всеки човек, който не е започнал активно да елиминира пластмасата, да си прецени сам за себе си днеска коя е опаковката или продукт, който би заменил и така едно по едно, не да реши спирам всички пластмасови опаковки, да се огледа и да му стане лошо и да си каже, това е невъзможно, това няма смисъл да го правя, да си избере едно нещо и да започне с него. Зорница може да разкаже дали намира партньори и самишленици за напредването на каузата за живот без пластмаса и екологична устойчивост. Самишленици намирам и чрез TikTok, където основно говори, се опитвам да повишавам осведомеността за проблемите с пластмасата. Много е готино, защото достигам до доста деца, които ми пишат лично и че са се вдъхновили, ученици, които започват да стартират инициативи, свързани с природосъобразния начин на живот. От Американския университет в Благоевград ми се обадиха, че са стартирали Sustainability Club, вдъхновени от съдържанието ми в TikTok, така че TikTok според мен е страхотно място да се свържеш с младите хора. Точно там е правилният таргет. Там прекарват доста време младите хора, които са нашето бъдеще, както каза Мария. Така че продължавай, нека всички да последваме Зори и нейния добър пример. Като заключение на този разговор, момичета, искам да ви благодаря за нещата, които научих, за времето, което отделихте да бъдем полезни и вие сте просто хора еделвайси. Това е моето заключение. Дано ви ценим, да продължаваме да ви пазим, да има повече като вас. Благодаря ви много, момичета. Ние благодарим, че ни даде думата. Нямаме тъмнейл за видеото и си създадохме една такава традиция с предишните гости да си направим една хубава снимка с телефона. Сега ще включим Smart View опцията и ще можем да се виждаме през камерата на телефона и на телевизора, за да си направим готин кадър. Ето, виждате ме. Хоп! Така, само този път не разрешаваме. Добре, идвам сега до вас. Ще използваме функцията Quick Shot, която ни позволява. Ела, Зори, тук. Ще се бъдем на дивана. Е така. Искаш средата да си? Добре. Спокойно. Снимай сега. Вижте сега. Показваме му длан. Това беше от нас, Флексита. Слагаме финал на втори епизод на нашия Флекскаст. Подкастът, който ви флексва с добри примери, интересно, мотивиращо, гъвкаво, позитивно и усмихнато съдържание. Абонирайте се, натиснете камбанката и гледайте новият епизод на Флекскаст следващия вторник. Тук, в YouTube канала на Samsung България. Не забравяйте да флексвате устойчиво с мисъл за своето здраве и бъдещето на всички. Изяжте си зеленчуците и гледайте те да са сезонни. Чао!